това чудо сега? Работи, свети червено. Айде да казваме какво ще казваме. Здравейте! От сега ви казваме, това е реклама. Без продуктово позициониране, защото не продаваме. Само ви предлагаме един безплатен workshop. Здравейте и от мен, земляци. Ние сме Мира и Сергей и живеем в Ванкувър, Канада. От дълги години, но мечтаем да се върнем в България, както сигурно много от вас. Притежаваме едно от най-успешните студия за удължаване и ламиниране на мигли в Ванкувър. То връщането лесно, ама и в България трябва да имаме доходи, нали? Замислихме се, че дигиталният бизнес е постоянно със своя собственик, щом има интернет. Да, но ние нищо не разбираме от тази работа и познанията ни за новите технологии ни куцат. Обаче нашето защо искаме такъв бизнес ни мотивира да учим. Какво е вашето защо търсите промяна? Доволни ли сте от оценката, която ви дава вашия шеф чрез заплата или чек? Искате ли да продължавате да сбъдвате чужди мечти вместо своите? Имате ли средства да изучите децата си, да пътувате, да се пенсионирате достойно? Някои реклами си заслужават гледането, защото могат да променят живота на човека. Една като тази, която гледате в момента, промени нашия преди време. Събитията от началото на 2020 отнесоха нашия бюти бизнес като кьорав дълфин шамандура. Направо. Светът ни се срина и ние решихме нещо да направим, защото нещо трябваше да се направи. Та отидохме в дигиталния свят. Заоглеждахме се за възможности в дигиталното пространство. Съгласете се, че на днешно време много хора са там. Само дето едни го ползват за забавление, а други за бизнес. Рекохме си, ние така и така сме онлайн в социалните мрежи, защо да не правим пари там? И скоро това, което търсехме, намери нас. Искахме бизнес, който да можем да вършим и от България, а и откъдето и да е по света. А това е нашето най-голямо защо да търсим дигитален бизнес. Защото само с телефон, интернет и лаптоп ние работим, стига да. След дълго проучване на тази онлайн концепция, ние се уверихме, че този бизнес няма директни продажби. Ние не притесняваме семейството и приятелите си. Нашите бизнес партньори търсят нас, те ние тях. Това е бизнес и се изисква инвестиция, както във всеки друг бизнес. От собствен опит ние знаем, че няма как да започнеш печеливш бизнес без инвестиция. Това е напълно легален бизнес. Ние получаваме всяка година данъчни документи и всяка година плащаме данъци на приходите. Накъде без данъци? Да. Не е нужно да си нати с съвременните технологии, защото се предлага безплатно видео обучение, разбираемо за всеки. А когато се включихме, открихме, че имаме поддръжката, подкрепата от най-голямото онлайн семейство в света, над 91 000 човека от цял свят. Комисионните са ни направо бомбастични. Те се осигуряват от нашия бизнес партньор, японска компания с над 40 годишна история. Всеки решил да стане собственик на онлайн бизнес при нас, ще има личен ментор, в случая двама, това сме ние, а също така и инструктор. Ние гарантираме нашата подкрепа по бизнес пътя ви. Хора, ако се интересувате сериозно да станете успешен собственик на дигитален бизнес, а ако сте готови да учите и да сте в крак с времето, да имате достойни приходи, то просто натиснете Learn More бутон отдолу или горе, изгледайте нашия безплатен workshop и ще получите имейл от нас с инструкции как да продължите. Да не забравим колко е важен английски също. Английски е много важен, поне средно ниво, тъй като цялото обучение е на английски. В нашето дигитално семейство има огромни групи от различни националности. Има и българи, разбира се, къде без нас. Но според нас не е достатъчно. Затова си поставихме цел. Това беше тя? Сите българи, заедно по дигиталния свет. Очакваме да видим вашите регистрации на нашия сайт и да се запознаем. До скоро! Айде, че се стопли ракийката и бутончето Learn More, нали?